Как você agora me enche, как você agora me enche, кай не деко патро, на величко то кармане, кай не деко патро, на величко то кармане. До всяка мама и мама, до всяка мама и мама, кай не деко патро, до наша радка фамина, кай не деко патро. Аплодисменти за малката Мария, това е Мария Дуртопова. Аплодираме и я подкрепяме, тя пее великолепно, сигурно и така кара колело, ама малко инцидент се е случил, затова ще пее седнала пред вас. И сега ще изпее още една песен. Нека аплодираме силно Мария Дуртопова и нейната песен «Я изгрей слънце». Благодарност на Мария, че въпреки изпитанието се качи на сцената и участва в откритата сцена на нашия фестивал, 31-то издание на Българския фестивал на Сливата. Браво, Мария, и от тук нататък карането на колело по-леко, повече пеене. Така, уважаеми приятели, продължаваме с следващите наши